Няма кандидатури за главен прокурор и след второто заседание на пленума на Висшия съдебен съвет, на което може да се правят номинации. Следващите възможни дати са номинации, за номинации са 3 и 10 октомври. Според закона за съдебната власт, предложения може да правят поне трима членове на прокурорската колегия и Министърът на правосъдието. Настоящият Мария Павлова вече обяви, че няма да има собствена номинация за поста.